Здрасте. Опа. Здравейте, аз съм Нети. Аз съм Надя. Вие сте с Нети и Надя. Аз съм Алек! Това е моето братче Алек. Днес ще направим нещо като подобие на желебин, обаче... оле, аз. Бин базот. Но тъй като нямаме такива бомбони, намерихме тези, които не са с гадни вкусни вкусове, но някои са доста ароматизирани и са ужасни. Надя вчера ще да повърни, а другите са вкусни. Така, Аз няма да играеш, чипс. Да, но и ние ще разпълне да хапим. Така че главно аз и моето братче ще го правим. Добре, нека мисля да може да... Да, че са дръпни. Ако си в средата ще играеш. Да. Ако си в средата ще играеш. Аре да е мръдница. Еми да се вижда, той от дамата ще играем. Напротив, Чакай, може не да завижда и той. Не се вижда. Така, ето ги всичките бомбони. Да започваме така. Първо взимай... Да. Така, това може да дъха на мента, но може да дъха и на паста за зъби. Да носите на мента. Едно, две, три. Дъвче, Алек. На кой има вкус? Това е вкусно. На паста за зъби. Може да е вкусно. Взимай зелено. Не знам какво трябва да правя. Трева. Да, може би и Може това. и ябълка да е, защото ама ще такъв вкус. Или пък нещо като парфюм. Всички те са почти като парфюм. Едно, две, три. Това е вкусно. Плейни вътре. Това е вкусно, бе. Малко съм, нали? Да минаваме на жълто. Искаш? Взимай жълто. Бе, снимай ми лицето. Показвам как бърка Алек, че взима жълто. Така, едно, две, три. Виждате му изражението. Гледате ги. Не е особено вкусно. Да. Сега имаме много лелави. В любовата на отвърчително. Ага, лелавото вчера ще да повърна. Едно, две, три. Що бе? Изяде ли ви? Аз ако трябва да игра, трябва всичките да ги изповръщам. Ай, да взема и розово. Ти искаш ли розово? Чега ли бе? Ага. Да бе, ям чипс да се разваля вкуса. Не, вчера нямаше... Чакай, имаше. Чай си оставя чипса. Червено е. Има и червено. Вчера нямахме червено. Искаш ли? Защото вчера нямахме червено, имахме само розово. Едно, две, три. Не се крийте, покажете изражението. Вкусно е. Сега червено. Искаш ли? Аз за всеки случай си оставих чипс. Добре, накрая ще оставим и на тебе на червено. Едно. Чакай! Взимай. Това ли е червено? Ага. Боже, гахте червено. За доказателство може да е оранжево, да ви кажа. Червено е червено. Ама прънче на Виж оранжево. оранжевото какво е. Това е оранжево. Малко разлика. Едно, две, три. Наталка, хода да я мръсам, да. Аз не съм хода. Няма, аз не мога да чистя, аз не съм добри.
дойде тебе. Бомбони. Бомбон. На мен ми харесва. Чакай, я да видя. Сега Така, сега ще опитаме оранжево. И само да уточня, че този вкус ми харесва. От всички. Ти искаш ли оранжево? Вчера не ядахме ли оранжево? Не знам, но има още едно, така че ако искаш. Да, да пълно. Взимай, здравей си. Да уточним, че бял не сме яли, накрая ще го изядем. Така. 1, 2, 3. Така да плакна. вкусна. Даже тежест да повърне. Добре, стига. Каза ми се да вземеш това. Нищо. Така че ли ще го идеш вътре? Сам на мен ли ми харесва? Сега вземаме зелено. Има зелено, искаш. Това е вкусно. Да, казвам. Тревичка, не? Вече закрих камерата. 2. 2, 2,5. 3. 2 без казвам 3. Добре. Бакалено ароматизирано. Кобе, това се разгражда. Така. Хубаво, че си оставих малко чипс за накрая. Сега, кой е цвят? Зеленичко пак. Зеленото беше Жълто? добре жълто. Знам, че има само две жълти. И какво ще е жълто? Лайно или ко? Не, това беше гадно жълто. Едно, 2, 3. Сега на мен ли ми са апарати вкусните? Не, просто ти нямаш език и не усещаш кое е вкусно и кое не. Много ми е ароматно. Не знам, ама си налапам парфюм. Естествено. Така, сега да вземем... Аз ще взема синичко, няма друго синьо. Ти ли се избери... Ето зелено вземи. Защото е то едно. 1, 2, 3. Ще напийте мента. Кое бе? Синьото. Не е така. Не. Чисто гадно е. Ще напия мента. Ментата изобщо да знаеш какво е? Да, пила. Баба ми е давала. Баба ми е дала и на мене. Така, сега да пробваме ли... Здрасти. Бялото. Не съм яла бяло. Сигурно ще е кокос. Но не па бебешки картички. Стига че не мога да изкарам. Това със сигурно ще е кокос или бебешки картички. И мен вече ми фана страх от всякъде. 1. Чакай. Което се е лай. Чакай. Не! Така ще плюя. Така ме бомбон. 1, 2. 3. Това са бебешки картички, ама са вкусни. Това ли е бебешки картички? Кое? Вкусни са. 2% за бебешки кърпички. Ароматизирано ли ти е? Бебешки кърпички. Така... Сега да взем по едно розово. Но не, всъщност има... Не, Алекс взима и розово. Розово, розово. 1, Алекс, седни, защото глад ти пунта се изразва. 1, 2, 3. Don't you bother. Гърма ти
Вкусно! Що на мен винаги се пада тия, където са хипер много. Виждате, тук има само 3 повърнати, тук има 4. Разбери се. Ма... Ма ти плюе тук. Така. 1, 2, 3. Това е много вкусно. Такова изражение направи, че се едно шкехнеш. Не, това е супер. Червенто, не? Да. Сега. Оранжево. Тале. 1, 2, 3. Португал. Португал. Има дъх на пластмаса. Има дъх на пластмаса. Добре сме. А сега последно. То се влюби в бомбоните. Останаха ни лилави. Надя ти гледна лилаво. Ой, не! Айде, 300. Делите, де. Алек, избирай. Моето има и розовко даже. И на мен не стахте най-голям. 1, 2, 3. Аха, ме поздравите. Това бяха. Защо бе? Вкусно е. Свършиха. Ето и моите повърнати. Ето ги на Алек. Ама Надя повърна в това. Аз повърнах 2. Ти още едно. Сигурно няма да го правим повече. Би, сигурно ще го направим с... Ще направим Бимбазълт. наистина бимбазълт, но първо трябва да поръчваме и да ги чакаме да пристигнат. Затова сигурно ще е около след месец. За Коледа, някакъв там. И това е... Чакай, това трябва да го изрежеш. Ако видеото ви е харесало поне за чипса, дайте палче нагоре. И се абонирайте за чипса! Да. Това беше от нас. Дайте палец нагоре, ако видеото ви е харесало. Абонирайте се в долу коментар, може да пишете други идеи за видеа. И това общо взето най-да стига се снимала чипса. Ти бъде До скоро! Адиос от чипса!